Понеже започнах да говоря за ритуали предния път, днес реших да ви споделя един кратък метод, чрез който може да повишите изобилието си в вашия живот. Нека не забравяме обаче, че изобилието не са само парите. Изобилието може да бъде под формата на любов, може да бъде под формата на вдъхновение или просперитет в работата и в живота. Това, от което мислите, че имате някакъв недостиг, и чрез съответните действия може да ги изпратите като призив към Вселената да бъдат тези липси запълнени. И какво правим? Вземаме няколко чаши. Хубаво е да са прозрачни, изчистени чаши, стъклени. Слагаме малко морска сол, до половината ги пълним и във всяка чаша по няколко дафинови листа. След това всяка една чаша, чрез някаква наша създадена молитва, чрез някаква мантра или чрез молитва, съответно ако принадлежите към някакъв религиозен егрегор, си задавате това желание, тази молба към Вселената и помолвате тя да бъде изпълнена. След това всяка чаша може да я сложим в различна стая, можем да ги сложим на едно место. От време на време проверяваме количеството на солта. Ако тя започна да се редуцира, значи нещата се развиват благоприятно. Ако промени цвета си, стане по-тъмен или черна, стане солта, винаги запомнете с неактивната, с лявата ръка при повечето хора, вземаме чашката и в канализацията и повтаряме цялата процедура наново. Това цялото нещо се прави еднократно и ги държим около месец. Отделно от това, искам да ви кажа няколко думи за дафиновия лист. Много интересни свойства има. Той съдържа около 50-60% етерични масла в себе си. Едното от тях, евгенола, има много силно противовъзпалително действие и приеман вътрешно под формата на отвара действа добре при проблеми с ставите. Също така се наблюдава добри ефекти при диабет. Но за тези неща, ако проявявате интерес, мога да ви говоря в някакво следващо включване. Просто ми пишете като коментар или като лично съобщение, за да ви разкажа по-подробно. В случая искам да обърна внимание на другото свойство на дафиновия лист, който действа при изгарянето му. Много интересно въздействие има върху нервната система. От една страна лек психоделичен ефект създава, отпуска съзнанието, от другата ни държи будни. Тоест, хем сме релаксирани, хем сме будни и мозъка работи в пълен капацитет. Това е много ценно при хора, които се занимават с медитация, защото не позволява на мозъка да се отпусне в онова леко сънливо състояние, от което съответно нямаме полза по време на медитация. Тук говорим обаче за действието при изгаряне и пречистване на пространството, създаване на свещеното пространство в жилището или в помещението, което обитаваме. Вземате няколко листа дафинови,
Вземате си един въглен, запалвате и слагате върху въглена съответно листата и минавате по съответните помещения. За този тип изчистване също мога да ви говоря, но в някакъв следващ етап. Хубаво е да знаете, че има и много силно бактерицидно действие и пречиства въздуха дафниновия лист. И в същото време създава една така благоприятна атмосфера. Примерно, ако очаквате гости някакви, които са да кажем, по-агресивни, по-нервни, по-избухливи, предварително може да запалите малко в помещението и наблюдавате реакциите. Нещата са доста различни. Отделно от това, солта също има много интересни свойства, но за това ще ви кажа следващия път. Правете този ритуал за изобилие. Във всеки един момент, не изисква нищо сложно. Обичайте се и бъдете хармонични.